Здравейте, потребители на Vlog Studio, аз съм Аска Дията Сем и това е... кой епизод бе? И аз не знам, но важното е, че днеска... Той се завърна! Омога, как ми лаги? И аз човек така, знаеш кой епично начало съм се отикал от Тоби Крафта, скина ми, но се ми изглежда някакъв епичен. Устата ми е дълго. Омага! Баси, лагаш ми стане. Човек е от единия край на устата ми стига до другия край. Устата ми стига от единия край на лицето до другия. И в този епизод мисля да слезем и да се направим портал към Влада. Да се направим портал към Мада. Чай, че нещо тук пипнах на стройките и сега не мога ги оправя. Чай, ти имаш 64 точа. Аз 61. Ва, ако знаеш как ми бъгва. Ай, твоите точа ще ги разделим. Ако знаеш как ми лагва. Просто ще... Чай да та бутна да ги вземеш. Кое бе, аз не мога ги взема, бе. То толкова сме ми лагна, че направя Майнкрафта бъгна. Чай. Ай, ние нямаме ли къмъл стол, бе? Омага. Човек, намали си звука на Майнкрафта, че се го чувам от тука. Първо, не моя звук се чува, а твоя. И второ... И второ, ама твоя се чува. Добре, Вай, ако знаеш как ми лаги. Как ми лаги? Вай, преди да тръгна за София, не ми лагише така, бате. То компютъра се едно некъв друг, аз се едно не го познавам. Нямаме ли какво стол, бе? Бахте, бените дец ме. Имаме 33 кълбостона. То аз мене имам много кълбостона, ама нали ма изфърли и... Чай, къде ни е мината, бе? Къде ни беше мината, бе? Ай, ще започнем много. Ама, аре. Аре влезе сервера, бе, Хасан. А, изчакай, ма, бе, Хасане. Хубаво, бе, Ахмиди. Кой си пастан? А, сега, пак лаги. Пак лаги, мама. Ама гъз. Сега ще вика. О, чак сега. 3, 2, 1 и аз почвам да снима. Здравейте, потребители на Vlog Studio, аз съм Орик, това е епизод, не знам кой си. Да. Иха. Да, епизод, не знам кой си. Ти ще ма видиш там от името ми къде копам. Добре, аз смених времето, защото... Омага, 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 колко голям лак, аз си намарам саунда. И да, шорт, фест, дай да ви как е с фаст графика. Омага, много лаги, дай след това да видим. Фензи, мислиш, че ще е добре. Аре, идва, бе! Добре, бе, чакай малко сега, е. Мълчи малко, че тук е минимал муди, чай да ви какво стане, е така недобре муди бобинг, мобинг, това така, след това тайни ще, на тайни ще играя, защото много ми лаги. Е, как му толкова да ми лаги, бе? Дията знам. От тебе. На фар няма игра, на нормал да ви как ще. Да, на нормал по-бил. Омага. Не, и така не бил. Сори, че се занимавам само с това, ама... Кода правим, че ми бърва. Аз купам. А, да, оправи се. Най-накрая, след 20 години... Неща, които искам... Аре, че там не съм вършил да копам, че ме видиш. Аха, не те видях, а затова изпочвам на ново мина, затова. Абе, ще телепортна. Кво направи, бе? Дръбни сала. Къде изпочвам да копаш, бе? Ай,
О, аз имам две енчантът кирки. Едната е... Ела, бе! О! И двете са някакви хиперизрутки, бате. Ела. Айде, бе, копай. Чакай малко, тръпни се, бе! Монишо, тук. Аха, ти кобълстон. Аз мен имам молстон. Браво, чай, тръпни се. Атай. Хубаво, хайде, аз ще слоя торч. Торч. Ти си копил късна. Айде, бе, аз... Не, честно, бе, ти си с и, такова, с диамантена кирка и с... И с инчант на това. Чакай, ще аз осветя. Ами да, ама са... Ама са кифи, че не е... Че не е фенсиви там, което е 2001, ами е Unbreaking 2. Че аз имам Unbreaking 2 и Infectionally 2 и Unbreaking 3 и Infectionally 3. Кошкаш, да. Кошкаш. Да, аз го е така ценчанък за 7 милион. Ами аз за 11. Е, 7 разлика. По-голяма. Омага, бе! Ау! Копам. Абе, стига крещяваш, ми скъсаш ушите, бе. Ими и ти. Знаеш, бе, тук се чува, сякаш... Съм на дубас. Кубас. Омага, бе! Закони не мираме нищо, уи! Защото ти си виновен, уруча съм. Уруча съм аз. Ай, човек, първо трябва да намерим такова, да бъде съм овцети. После да го бръсим и да сме... Какво трябва да си намерим? Какво? Трябва да намерим от, там, от рози и от глухарчета. Ето елементарно. То само го слагаш крафтинг теба, а пък на както се го печеш. Е, дари, ама, ама щото да таковаме да си направим цветна къща. В смисъл да цветим овцети да си направим цветна къща. Окей. Дай си направим и къщичка с коминиш там, където води за... Експи гайднера ли, бе? Да. Много епично. На кой лево сме на 14? Нали аз миналия път правих експи гайднер и то... И то... Да, бе, ние си викахме, че ние си крещяхме. И нас какъв е тоя комин тука. Някакъв комин вълнувам. О, редстоун, чай да го взема, имам. Абе, аз го взегла. Почвай да... Абе, къде си купаш ти, бе? Къде? Абе, кума запушаш, бе? Кво правиш? Ти нарадно. Изхождам се. Браво. Стаята си. Не, бе, тъпли си. Не, у мен съм. Проблем. О, 400. Bitches, please. О, да! Къде сме, бе? Пресещахме пъчетата, айде аз почвам с копа насам. Ти знаеш тук какво има, бе? Кво? Аз имам дупка с голд. Редстоун. Мисля, че ще мога да видя диаманти. Чай да си направя някакъв друг текшър пак. Дефолт. Ясна звезда са за тебе, то не, то не. Стига пей да разваляш хубата песен. Ай, я ти хуй. Ай, не взе храна, много съм тъп, че зели? Зели. А? Зели храна. Храна. Какво са ти зели, бе? Абе, зели храна. Не. Пфу. Че аз съм сега. Що ти си виновен, ти трябваше да се сечи. Еее. О, виж, батко ти намери редстоун. Голям батко си ау! Аз кой е този бедрок ще бъде, бе? Много ма дразне. Да, ако намерим диаманти на бедрока, ще го обичаш, нали? Не. Абе, аз обичам той чакъла. О, чакъл, ес, намерим диаманти. Чек, за 4 пъти съм намерил за чакъл диаманти. Баси, трябва да намерим някъде лава. Да, ма нямаме кофи, нито нещо. Имам две кофи, даже и айрон имам. Ама нямам дърво, което не мога да си направя такова крафтинг тейбъл, да си направя кофа. Нямам дърво. Имаш ли дърво в тебе? Не. Е, как можа да не вземиш? Сега се хранята пак ме наблюдаваш. Сега се той пак ме наблюдаваш.
А, че кога са кръчмите и няма по-нагоре? Те е много по-добри. Е, така е по-добре. О, да, рецмо. Абе, за кого купаш към моята страна? О, лазури! Мадури! Намери ли лазури? Къде? Не, видя ми са кирката тако, нали ме енчантната, диамантената и тогава станала е така между зелено и тако. И когато се опитам нещо да копа, ми излиза синьо и се колеба да не е лазури. Браво. Е, ти... Копа ли някаква друга страна, бе? Те ще намерим много малко неща. Как ще намерим? И голд намерих. Ние го ползваме за много неща. Ами да, за часовник. Вау, за кони? Не гледаме колко са. За кони то се е часовник, бе. Е, видно, виках лазури, ето, виж, че лапис му дури. Къде, бе? О, ето. Лапис лайнури. 24 лапис му дури. Хубаво. Аз уверам кого. А човек трябва да стоим в жизнената версия, мамо просто. Кой снапшот вече свой? Кой снапшот? Сега вече 12W27A. Ми супер, аз никакъв снапшот не си инсталирам. Ай стоя на 1-2-5 и нищо не правя. И аз те, ма, що ти искам да правя новата версия? Еми той излезе и аз ще тръпва. Човек пък иначе ще трябва, ако аз го сменя, аз мога без проблем да сменя на снапшота. Ама проблема е, че... Ай, искаш ли да почваме да снимаме на 1.8.1? Аз снимам! На какво? На 1.8.1! Мога да снега на сървъри да влизаш. С Minecraft Vision Changer. Ето и аз имам. Няре. Да ми си там специално. Защото е 1.8.1 най-яката. Знам, много яко. Сега знаеш кой е тук в новата версия? Знаеш кой ще има? Книгата ще се прави, значи пак слагаш тако... Ай, да мисля. Пак слагаш по същия начин така три хартия, обаче отстрани ще трябва да слагаш кожа от краба. Какво? Значи... Кожа от краба? Книга, ама не разбит книга, ще трябва да я правиш така по същия начин. То трябва да има и още, трябва да има и така книга, дето да гледаш рецепшън нещо, рецепшън бук май беше. Да бе, ама за кое? Еми може да гледаш, например, как се крафтват нещата. А, яко. Трябва и такъв бук да има, ама не съм сигурен, не знам е. Абе. Още год. А човек, ти си ли се врял в моята страна? То аз го откривам и вика, ти си се врял. Виж, че аз ти го купая това и тук. Уау, що ти сега ще го взема? Аре, падай. Че се? Аз се замълча. А, ей! Ааа, няма да излизаш. Ти ли ще ми кажеш, бе? Не излизай от там, Асане. Хубаво е, Ахмеди. Коза смеиш, бе, не е смешно. Диамант! Диамант е лайла! Диамант, диамант! Виж! Аааа, съм най-добрия про, е! Чакай малко, е! Имам форшен кирка, не го купай! Може да се падне повече! Пас си от качалката. Ето ти! Стига бе! О, добре, че бях. Аз казах ти, ето пак за чакъл го намерих. Чакъл си намерил ти. Ами за чакъл го намерих! Намерил си ти. Абей. А, че пак си ме затрупал така нещо, да не излиза малко си. Ай, с диаманти ли имаш, мога да се отваряш? Имам шарпнес, бе! Ще слезна до... Спри! Мата! Спомната! Човек, да, три сърца съм. Най-ми... Еми не е само от тебе! То само аз те ударих два пъти с меча и... Да, ма не е само от тебе. Вече не са хвали.
Че дай те шибна да остане само от мене. Айде, поне намери помещите 5 диаманта да се накифи, може да се направим нещо. Колко диаманти намери? 5. Е, браво. И плюс другите... Разделяме ги така, два меча и на двамата. Добре. Един меч на двамата. А, по един меч... По един меч на човек, искаш ли? Добре. А за кой не са мечове, бе? Искам кирки. Че аз имам 3 кирки. Кого интересува? Иначе аз ще направим кирка. Еми хубаво. Тогава на мен е една брава... Не, една така... мутика. Зака... Ау, да! Кво, бе? Вода ли намери? Не, бе, ти добре... Абе, ти добре ли сега си направиш диаманти на... така... мутика, бе? Еми, добре съм, бе, ще ми станат всички инструменти, само брадва и мутика нямам. Абе, кажеш как биш диаманти за мутиката, аз си правя дървени мутики. Еми хубаво, тогава ще ми дадеш да си направя брадва. Добре. Инсталирай си Timber Mod. Кой ти бе? Еми, цепиш най-долното, най-долното част на дървото и пада цялото. И пада цялото. Да, да, давай, мога. Ма то, че трябва би ще вижда, ако слъж сервера. Няма го спираме ти, тъпли си? Не. Не сега. Вай, пак ви падна гравъл, как го мразя. Стига си го мразил, бе. Толкова много неща намерихме зад него. Диамантите ги намерихме зад него. Търси зад него. Да, и мога ти вземе кръв, баси го пака. Па най-тъп... Ооо, толкова много ти взима половин сърце. То пак сега за дърта намерихме. Аз спомниш си ти на скайблока, бате, като беше направил с гравел и като го щупихме и как ця и всичките бат паднахме. Къде е? Ай, кога ще го правим, бе? На скайблока е. Где знам? Щупи гравела и всички там паднаме. Та, и то после вика, аз съм фен на гравел. Е, сега ти вече минал. Играеме на хардкор. Аз ти и респект. И ти обиколи цялото и такова, направи го с сендстоун и гравел. И щупи някой от сендстоуните и гравел падна и ние с него. Супер! И после вика, аз съм фен на грава, омага. И най-любимото ми нещо. Да, бе, емоция, кръв, много тъп. Абе, намерихме диаманти, али се бе, колко подценяваш. Ти на хората, те са го измислили. Аз не го подценявам, аз го обиждам, има разлика. Още после. За гравела, да. А, но кой за замени? Ох, трябва ми храна, бе, човек, на едно бутче съм. Ами, хайде. Ко, хайде? Здравей. Хайде, форсаж. Включи евро дизел и бе горе. Да, да. Хайде. О, голд. Кой ще купрям тук голд, бе? Хайде, си направим броня. И най-тъпото нещо, което може да ти даде гравела, това е... Това беше флинт. Да, знам. Ама той ти служи за запалка. Тъй че... Да, ама може си читнеш лава, не ти трябва запалка. Зависи, ако ще правиш портал към ада... Мисля как да го направиш и с лава. Да подпали дървото и дървото като го направи и то става портал. Мхм. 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 Угу. Бе. Голд, аз пък голд са айрон и кол. Ти знаеш пътя за връщане? Да. Не хубаво, дай се телепортирам, дете. Не бе, чакай малко, е. Гравел, ес, ес, ес. Не бе, са телепортвай, бе. Айде. Чакай, ще осветя. Чекай, но си не. Искам да се качвам нагоре, не ми трябва твоя гравъл. Аз кукова. Качвай се като си. Просто върви назад.
Просто ари назад и ще се обърка, защото слезнахме по коридора на миналата ни мина. А, да. А, да. А, не. Ко ти дрими? Ко ти дрими? Ко ти пука в тази жега, бе? Да, бе. Ай. Ай, чи? Ай, чи? Пахна за фу, човек. Кома се бършваш, бе? Цървул! Ей, гей, йоу, милев. Че имам? Абе, чек, обърках се. Меси. Да ти виси. Само ще читна да си изфърля честовете или санда, или кобълстона, или всички глупости, които имам в инвентара си, защото искам да побера тоя редстоун. Дойдеме да търсим лава, пак ти. Хора, сори за чита, но трябва да си читне една бържа, защото мирам. Читни, читни и такова. Аз на Peaceful ли игра? А те. Читни и на мен е един крафтинг тейбъл, ако може. Ти си го читни, не аз ще ми идем. Или се напи на гимо, ако ми се продаваш. Ама нямам too many items. Може да се смеш на гимот. Не мога, бе. Не съм със снапшот, не мога. Абе, къв снапшот, кой пет лева, бе? Сложи се на гимот. Абе, хубаво, бе. Кво ти пука в тази жега, бе, аре? Чак са жега. Ей, съм манеч. Колко? Или поне ми направи 6 дърво, или 4, или няма значение колкото ми направиш. Да го читне и ще го дам по площата. Цели? О, зарежи, читвам. 4 дърво. Браво. Нали си фен на грава? Да. Най тук изхвърлям 62 грава. Ха, сега не ще дам се. Чай се телепорта. Здрасти. Мале ме пови сърце съм. Сори, пише, ама ще трябва да чина една звана ябълка. Да, бе, ти още те малко си читни. Та порица стана вас чита. Хай, връщи се в къщата. Да, ама тебе като знам, ей, ти ще ме праснеш, бе, да искаш. Ще умра. И какво, нали ще подбера и темите и ще се телепортираш и си ги вземеш? Аз най-мога за някой да ми вземе темите, защото после забравя кои са моите. Ето ти два честа. За ко са ми, бе? А, виж, ти помогнат. Мерси, е, тази ми е пълен. На твоя не е, дай си ги вземай. Наблюдавам да е. Не, мене аз пускам вода някъде, че имам читната от миналия път. Аз ще се махам така. О, гравел, здрави. Ай, ей. Ей. Кой хвърляш? Голем си. Чай. Чай. Мисля, че намериш. Че намериш. Омаг, омаг, о, гравел. Нали знаеш, че читко та затворих пак? Кома е чрезсове, бе, аз търси изхода! Ще го намериш, повярвай ми. Знам. Вярвам си. Вярвам си в себе си. Ти нищо не си намеря, бе. Намерих редстоун! Намерих редстоун! Аз как да излезна? Чек, привижда ми се диаманти, защото и ми е синя така диаманти, но и ми се привижда диаманти по ябълка зад мене. Аз пак се изгубих, бе! Аз сега почвам и така нагоре да копая и... Ма без чит! Не, бе, без чит, бе, с кобълстон. Да, бе, добре. Така.
Той го казва, беше чит. О, да, да, да. О, не, не, не. Е. Вау. Ау. Мири, мара, мара. What the fuck? What the fuck? Тук е мирише на... Това е, сега ще се качвам ска вода. Че, аз те се изхода. А мисля, че... Омага! Това направих? Намерихта. Намерихта. Тук намерих вода. Е, намерихта. Здравей. Я ще изкачвам с теби. Абе. Абе. Паре, мъде. Паре. Омага! Айде, къде сме? Аха. Е, къде ми е водата, бе? Долу. Къде долу? Ебе, де да знам, там намеря. Ти си я взел. Как съм я взел, аз нямам куфа. О, да, намерих. Намерих мината. А, къде сме дошли? Май. Не, не сме, намерих равина. Ебах се равина. Вода. Ако намериш лава. О, да, вода, чакай. Идвам. Знай колко пъти се телепортирах в този епизод. Аре бе. Аре. О, ние отидахме в този равин, дето бяхме първия път, бе. Чи поне знаем изхода къде е. Да. Той ще наведе направо в къщичката. Пин тарен тан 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 тан. Да намерим лава, за да може да направим обсидиан, а с обсидиана да направим такова. Портал към Дуда. Да. Да. Така, намерихме 5 диаманта, имаме 7 диаманта. Сега, да изпечем... Ой, тук има 39 гласа, никой не го е пекал. В смисъл, никой не го е взел. Чай да остава, имам още голд. Тук има и 16 айран. Никой не се сети да ги вземе. Руди, муди, пуди. Така. Още редстон. Абе, сега го там. Така. Сега. Така бъде. Ооо, имаме вече един стак лизури. Ооо, чакай бе, аз сега се седих, що нямаме такова, що нямаме кълбълстон, що нали имахме стая там с чест за ненужни неща. А за това се обърках. Там ли е бе? Да, омага, той се препълни. Чакай, мисли, да, беше правите тези двата честа. Ще не се слушаш. Човек, тези двата честа, деда ми ги даде, наистина беше брал, ще не послужат. Аз имам ротен флеш. Браво. Браво. Е, виж, ти остава една айра лопата. Уе. Уе. Чек си. О, вече имам 51 монстон. Хайде да направим нещо с него, а пък с лапи с лизурито мога да направим басейн на още един вършен. Чай да спим, хай. Айде. Да бед из уци пудет. Какво като? Да бед из уци пудет. Добре, айде да направим някакъв вършен басейн и тука някъде. А, там не, да, да. Аз ще убера кракса. Искаш ли? Да бе. Ама направи лапис, лизури и блокче. Само ще аз тук да събера малко. Направи колкото му е повече лапис, лизури и блокчета. Добре. Добре. По възможност да са около 20. Хубаво. Така, но май не остане. Чай ще пробвам. Успях да направя само 7. 7? Да. Да. 7 няма
да станем си за първия ред. Знам. Трябва басейна да не е шкъв малък. Еми, нямаме. Нямахме един стак, бе. А? Нямахме един стак. Сак, какво искаш? Еми, направи се с това, има още половин, не половин стак, но има още малко. Абе, има още 4. И тогава, това тук ще го... Ще го... Е, така ще го направим. Е, така. Вай, какво дърво? Вай, вай. Вай, вай. Чао го виже. Ченок. Чао. Че да направим назад на ябълка? Аз ще направим. Че ми нъгъчно. А, така. Има назад на ябълка. А и пода на басейна да е от Молстоун, а пък друг да е от Кобълстоун. Аре, само аз съм четвърти левел, ама ще трябва да седим на... Вземи около... Вземи айрон и направи около 4 или 5 такива... Блокчета. Не блокчета. Блокчета от айрон ще е пода. Искаш ли? Да, да, не си го иска, бежай. Че ние трябва имаме още, бе. Още 25 айрон върви. И... Аре, бе. Аре, бе. Аре, бе. Да го изразходвам ли? Не. Аре, бе. Аре, не. Аре, бе. Аре, не. Аре. Не. Аре, бе. Не. Са жобак. Не, бе, няма го направя спокойно. Чот мога да ни потрябва, ама много искам да... Ми ще е от Молстоун. Ми добре. Къде съм съгласен, аз тя не събирам глухарчета и розички. Които не мога да намеря. Добре, аз ще си направя басейн. Бай, снимаме вече 42 минути. Да, да. Не, не. Да, що толкова ще е разговор, бе. Ти добре ли си ми 20 минути преди да видя почнем клипа си говорихме. Да, аз си рестартирах компа. Не помниш и почнахме директно. Да, да, директно. Абе, макс половин час сме снимали. Да, бе, ти ще виж. Ти ще виж? Кой аз? Йеп. Орнул. Няма ли червени розички? Само глухарчета. Аре бе, гати глухите глухарчета. О, глутава крипър! Мамка, не ми уби го, бе, какво толкова? Не уби го, бе, взех две ябълки, които ще ги взем. Не, след това тук ще го направя с Кобълстоун. Хубаво, аз после ще се репортвам по тебе. И ще пиша, тук където сега правя басейн, ще пиша заслугата е изцяло на Warning. А, да. Тук се изкара велик. Е, че аз го събирах в Монстолна. Да, сам, да, само че си го събирал. Само че си го събирал. Бреде, 20 Монстолн си е било мое. Ние вече 20 Монстолн ми стига, така че, ето, заслугата е вече само мое. What the fuck? Тук е само зомбите и някакви тепловци. Like you? Розички! Роза! Роза! Тъпи овце like you, нали? А? Тъпите овце са like you, нали? Nope. Ти още знаеш какво ти казах? Да. Кво? Тъпите овце са като тебе, нали? Да. Браво, добър си по-английски, ама... Сега тук не мога, че не е по-английски, по-английски. О, бамбук.
Опа. Пак не се нарича бамбука, се нарича шугър кейн. Си има разлика. Бамбука са произведени. Коми древе! Нарича на бамбука. Се казва съвсем... е съвсем различно, защото от шугър кейн са се правят... се прави захар. А от бамбука не се прави нищо. Знам, просто прича на бамбук, само дето е зелено. Да, бе, той жабата е зелена, ама е бамбукна. Аре, бе, няма ли русички? Не. Вай, вай. Розичка! Розичка! Еее! Роза, роза, роза! Еее, намирай! А ти бойди, са ли в синьо някаква овца? Не. Розички, розички, розички! Роза! Ама тя е само на моя. Вай, трябваше европейското го спечели от Португалия. Знам. А, малко му, ти са били губи! А? Мамка, ти са били губи! Е, може. Може, ма, така стана. Така. Ти направи ли 5-6 кофи? Не, да, вече намерих розички. 4. 5. 5. Кофи? Не, бе, розички. Кофите ще да са ми по-полезни. Хубаво. Браво. Събери си ги. О, да, розички, розички, розички. Аз се направя безкраен източник след малко. Ние имаме. Имаме къде? Да, бе, в фотои. Там където ни е... за ненужните неща, честно. Имаме. Смяташ, че ще ходя до там, когато живеем на езерото. Ама гъде. Бач, дърбач. Аз за това ти говоря. Разбрах. Така... Ма ние имаме много малко овце. То ти си ги привличал. Знам. Ем. Абе, много ще те бъде закъсно да правим плод от дърво. Трябва да отпочва, за да може пъсът и да им расте кожата от мен. Ти го направи от дърво. Абе, има ли храна да ми дадеш? Ако има храна в честа, ако може да ми дадеш, хубаво ще е. Да, има ли бъде. Чайто я съм. Къде са? Ще дам 3. А, значи 5. Къде ги фърли? Там виж. Къде бе? Ой, аз ти ги хвали, бе, ко се правиш на сега? Thank you. No problem. И, бич. Я. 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 О, мага. Чакай, бе, чакай да се довърша басейна. Че, ще ми се конверсира, пак ще ми стане 800 мегабайта.
забрах, че снимам, че аз тук си гледам скайпа, аз забрах, че снимам. Така, кога ще спираме физуал, че някакво да правя. Че? Така да оставя половината неща. Колко минути е станало твое? Че аз не съм го спирал. Ще направиш ли ден? Чакай. Thank you. Ти нямаш ли кирка и пенсидено? А? Ти нямаш ли кирка и ефикенсидено? Тоя път нямам, наистина. Значи ще се бъдеш. Ако не ми вярваш накрая гледай го клипа. Да, бе, добре, вярвам. Едната ми кирка е и фикче, нали, две и ембрик. Абе, спокойно вярвам, че ме. Хубаво, аре, аз спирам. А, добре. Хубаво, и да, това ще бъде за този епизод, надявам се да ви харесва и да. Чао!